Здравейте и добре дошли в едно ново видео. Няма да бавим, няма да се легаем. Влезнал съм в колата, моята. Защото, виждате... Да, само да отворя вратата. Не се отдалечавай. Защото... Не искам първо да правим нещо глупаво днес. Защото аз съм от дясната страна на колата. Ето тук баща ми кара. Ето тази, ето тук. Ето тук е навигатора. Добре. Първо палим. Да знаете, не съм толкова осъзнателен как карам, дали мога да карам колата, защото само да си дръпна седалката. Защото не искам повече да се грижа, не ме е грижа. Това беше за днес и да знаете, можете да карате. Само да обясня, че... Само да ви кажа, пишете ми долу в коментарите дали ви харесва товарено с моите сестри. Забавно. Чао!